Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Почваме с Pogo Jump, който се казва Your Kua. Това изглежда интересно. Уоу, това е от тези клатещи да се... Noob, easy. След това имаме средно, добро, epic. Естествено, ще го минем. Може ли направо и на epic? Не. Ех, за жалост не успях така. Опитах се малко да измамя, обаче не ми се получи. А защо? Там казват с Shift. Ако искам пък, може би и с контрола ще го направя, не знам. Добре, нека пробваме с Shift-а, чакайте само да мине малко по-напред. Ето така, оле-ле, как съм се нагъзил така. Оп-оп-оп-оп, ей, трябва по-рано да завърти обаче. Ето така да речем. Не ми стигна засилката, я да си пробвам с контрола, аз си го обичам. Ето така, ето така, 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 така. О, хлъзнах се. Не мога ли да скоча направо през това? Е, не успях, това се хлъзга. Оле-ле! Това само да ви кажа, че ми изглежда невъзможно. О, моята здрава глава обаче ми помогна и спечелих! Следващото ниво се казва Jetpack Rick and Morty. Оле-ле! Оле-ле! Аз съм някаква краставичка! What the fuck? Това изглеждаше невъзможно. Охо, време е да бием дуспи. Така, бум! И... Ей, не успях да вкарам. Ще се справим. О! Прехвърлих вратата. И ето сега вече трябва да стане. Гоу! Следва Ultimate Rope Swing. Така. Хопа. Хванах се. Хайде насам сега. Ох, как се цапардосах. Трябва да внимавам много да не си скъсам някоя част от тялото. Особено ръцете. Оле, защо е сложено това стъкло тук? Такова чудо до сега не съм виждал. Оу май гад. Това е най-голямото въже, за което някога съм се хващал. А сега, къде трябва да се пусна? Ето там и трябва да легна като пън. Добре. Трябваше май с краката. А, ето така. Добре, супер. Тоя крак нещо няма ли да се... А, екстра. Оле-ле! Добре, че това леко ме олекоти. И финиш лайн! Добре дошли във Втората световна война. Така, изтегляме. Оу, някой си ще умря пред нас. И аз го довърших. Трупът му обаче ни пречи да мина. Хайде, хайде. Боже, не мога да повярвам, че ми отне толкова време да изкача едно хълмче. О, граната гръмна. Супер. Така, добре, че не ме уби. Нуждаем се от бомбандировач. Ау, как гръмна. Ето този тук човек. Така. Той е за малко да му уцели. С базука май. Някой стрелна ли ме? Не разбрах какво стана. Така. Сега сме на кораба и до тук приключихме. Оле-ле. Има метеор зад мен и аз трябва да избягам сега от него. Остине, дръж се. Ще те спася. Ще направя всичко за теб. Бързо. О, колко съм скилнат. Леле-мале. Опа. Тук малко се позабавих. Къде отиде да метеорче? Нещо си много назад. Тук дори не се налага да правя някакви неща. Тук сега трябва... О-оу. Чакайте да забавя малко. Да не ми дима капан. Пуснал съм по инерция. Оле-ле. И отгай да се измъкна. И сега трябва да изкачим тази планина. Това си е почти Pogo Jump. Само че малко по-интересен и различен. О-оу, о-оу. Така, качих се, тук има пикник. Падат камъни. Това е много яко. Така, къде да ги очаквам обаче тези камъни? Какво прави този човек тук? Седи си, ми, стой си. Аз камъни обаче все още не съм видял. Тук мога да си пина и да си хапна. Имам и кофа за бокуци. Така, нагоре. Този е тръгнал пеша. Абе! Ти какъв скок имаш, да си успял да си скачиш тук. Нямам идея, но това не ме интересува. Оле-ле, тук вече става наистина стръмно. И трябва само с подскоци да се движа. Ето го и финишът. Така, бум и готово. Следва си на роуп свинг, който едва се вижда. И оле-ле, мале, останах само с една ръка. Доста яко начало, но и трудно. Опа, хванах се. Така, сега влизам тук, чакай, трябва с краката, с краката, с краката, с краката, моля ти се. А, супер, обърнах се. Не! Ами, ето че отново стигнах до тук и отново съм без една ръка, този път
успях да вляза целият. Така. Оу! Е, вече останах без ръце, но тук те няма и да ми трябват. Само се надявам се това. Оу! Добре, надявам се да ми върши работа тази ръка. Ще ми вършиш ли? Я! Не успях точно при финиша! Добре дошли в Candyland, където ще хвърляме бисквитки. Опа, тука получих помощ, като се заключи едната смърт. Сега трябва да си взема две топки бонус. Малко по-напред. Каква беше тая помощ, бе? Уж беше заключено. Е, нямаш то каква помощ само. Опа, отключих 4 топки. Отключих още 2 топки. Трябва да отключа и победата обаче. О, ето че отключих. Така, сега трябва да бъда много, много внимателен. Не! И като за финал ще направим един погофай. Така, детенцето се самоуби. Това деденце трябва да внимава. Така, би го... Оу, как го прескочих, а този ми е казал, че съм нуб. Кой е бил нуб? Този ми е близнак. Леле мале. И е нинджа. Така, бутнах го. Оу, ами брат ми ме уби. Тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и броиче гледахте. Бай-бай!